Господи, слава да бъдем и Ти, благодарим и Ти, че отново ни събираш на вечерна молитва. Знаем от опит, че Ти си тук със Твоя Дух, да ни посрещнеш, да ни ръководиш, да ни пазиш, да ни помагаш, да ни изобличаваш. И ние Те молиме да ни насърчаваш и да ни изцеляваш и да ни спасяваш, Господи. Слава да бъдем името Ти. Новата година се надяваме да има мир, да има здраве, да има благословение от Всевишния за нас, за домовете ни и Те молиме, Господи, през тая нова година да прославиш името Си в България. Молиме Ти, разбираме, че жертвата е озряла, и работниците са малко, и затова Те молиме да изпратиш работници на жетбата от Тебе подготвени и от Тебе благословени. Господи, молиме Те да отвараш врати за благовестие пред всеки един от нас. Като простираш ръцете Си по време на благовестието да стават чудеса и знамения, за да се утвърждават човеците и да се обръщат към Теб, всемогъщия, великия Бог, дошъл на земята, станал човек, умрял за греховете на целия свят, за да ни привлечеш към себе си, за да ни благословиш, да ни цариш и да спасиш душите ни и да ни подариш вечен живот. Господи, дай ни да се упомним, да разберем, да проумеем какви велики обещания Си ни дал и да не ги заменяме за палица леща, да не ги заменяме за нищо друго, но да помним Твоите обещания. Ти си ни обещал, че ще бъдеш през всичките дни на живота ни с нас. И си ни обещал, че си ни написал в книгата на живота, на небето, на дланите си, и нито едно оръжие, измислено против нас, няма да има успех. Нека да чуят това антихристите, които желаят да унищожат църквата, да премахнат християнството и да го заменят с някакъв век на водолея, на Ню Ейдж. Господи, ние знаем, че Ти си Той, който ще съсипеш делата на противниците. Ти си, който ще победиш, защото е писано Твоето вечно слово, където е Бог, там е победата. Слава да бъде името Ти. Ние вярваме и сме уверени, че портите адови няма да надделеят на църквата. Никакви хитрости няма да успеят пред всемогъщия Бог. И затова сега Те молиме плановете на дявола за нас, за домовете ни, за църквите ни, за България, да бъдат разкрити, унищожени и съсипани. Защото е писано за Теб, че Исус, Божия Син, ще съсипе и ще разруши делата на дявола. Затова Те молиме делата на дявола да бъдат съсипани в това място, в тая църква, в всяка църква и деноминация. Молим Те през новата година да ни дадеш повече любов към всички човеци, и особено към тия, които са наши брати и сестри по вяра, да премахнеш разцепленията, да изобличиш ония, които сеят зло, защото ще трябва и да го женат, да ги вразумяваш. Молим Те, Господи, да бъдеш с нас, да ни ръководиш, да ни помагаш. Слава да бъде на името Ти. Молим Те, Господи, през новата година да имаме здраве и повече радост в Христа Исуса. Хората търсят радост в
веселбите, развлеченията, от дискотеките, търсят радост в пътувания, в трупане на богатства. Ние знаем обаче, че истинската радост е само в теб и в твоето присъствие в живота ни. Затова отваряме сега сърцата си и така ни ме, Сине Божий, влез в нашите сърца с Твоето Слово. И така ни ме, Душе Святи, влез в нашите сърца с Твоята сила и помазание, с Твоята благодат. И нека сърцата ни да бъдат изпълнени с повече любов, повече мир и повече радост. Господи, помагай ни и запявай ни сионските песни в сърцата ни с тех да вървим, с тех да се движиме, с тех да живеем. Защото това си ни обещал, че през вечността ще славим вечно името. Господи, нека Твоето Слово се вселява дълбоко в сърцата ни и да дава добър плод за вечен живот. Благослови нашите родини по плод. Привлечи и към себе си, прибави и към спасяващите се. Привлечи нови и нови човеци от България, които да познаят истината и истината да ги направи свободни. И благословени и щастливи. Молим те за нашите сънародници, които са по целия свят пръснати, отишли там да се изкарват прехраната и да помагат на Твоите роднини и да изпращат средства за съществуване и в България. Там, където са, помага им, пази ги, помага им да си намерят подходяща работа и ги пази от всяко зло. Пази ги от грабители, от лъже Христи, от човеци, които се опитват да ги мамят и да ги ограбват. Господи, събирай ги с верни Твои чада и те, които са отишли в чужбина, атеисти, да се върнат християни. Благодарим Ти, Господи, за всичко, което си направил през мината година в нашия живот. Ние не за всичко помним и не за всичко разбираме, но сме сигурни, че си ни пазил, че си ни благославил, че си ни давал здраве и сили. И ето апостол казва, за нищо да не се грижиме, защото ти ще погрижиш и за утрешния ден. И от нищо да не се плашим, защото какво ще ми стори човек, ако Господ е с мен. Затова ти благодариме, Господи, и те славиме, и те величаваме, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на святото ти име. Амин. Сега може да седнете. И ако има нещо, Панчо ще каже нещо. За унищожителите на църквата един сатър отрязва човешка глава. Враговете на църквата ще бъдат отсечени и няма да могат да направят нищо. За привличане на нови хора към църквата виждаме една глава на папагал бяла с такова гребенче отгоре. От тия говорящи... Да, да, говорящите, ама не трябва да бъдеме... Трябва да сме внимателни много, когато привличаме хората и когато им благовестваме, защото много често ставаме досадни на хората. Говорим и те не искат да ни слушат, обаче ние продължаваме. Дъра-дъра-дъра-дъра-дъра-дъра и той ми дойде до гуша, те нищо не разбират. Може ли на едно дете, чакай, може ли на едно дете да го вземеш на две години и да почне да му обясняваш висша математика и да му говориш и то, какво ще разбере? Нищо. Така и с невярващите хора. Трябва да му дадеш малко по малко, малко, нали, да навлезне във вярата. Даже апостолите, които беха толкова време с Исус... Аз може да кажа само пример. Скажи. Исус, когато даваше тая хляб, той казваше никога. Аз не искам нищо. Аз отивам на
мене ме нема. Но и аз ще вие. Пийте вие, мене ме нема никак. Не разбрах. Какво е това учение? Какво е казал Исус? Какво е това учение? А? Не знам. Разбрали? Но как беше да разбрах? Исус Христос се продава хляба на другите и не казва... Че той няма да яде, а те... Аз прия, аз бъде да няма. Не, аз ти не. Разтръгваше някъде, той отиваше някъде, той казваше така, аз не искам нищо, аз казвам хора, даже нищо не вярвам на никого. Аз тръгвам сам, отивам на някъде си и ще се върна пак за вази, така. Той вика така, аз ми стига само да пия една вода. Какво пише? А не го пише, искам да говориш. Айде ще днес, ако не че... Чакай, чуваш ли ме? Чуваш ли ме като чуваш ли ме? Коя Библия го пише това? А, да, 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 да. Тук са се събрали, основали това, което пише Библията. Айде да. Айде ще не говоря на море. Как да му кажем да чуя? После като свършим службата, може да дойдеш да ни разкажеш за твоето верио. И ако твоето верио не съответства с това, което брат Христо казва, ще ти кажем, че търсиш Бога на погрешен адрес. Да, да, сега трябва да мълчиш. Има още едно. Да, кажи. Накрая вече, като казваше да бъде благословен Бог и... В края на молитвата свири акордеон, живна радост на музика. Приличат на руски песни. Еми това е. Бачо има откровение, че трябва да славим Бога. Да пееме, да величаем Бога. Е, има ли... Това видение, че с Ришко млъкни, или млъкни, или седи тук, или излечи. Дошъл си да смущава събранието, даваш ли сметка? Некой даде ли ти думата да станеш да говори? Млъквай там и смирувай. Така. Вярвай в Словото Божие, 574. 5-7-7. Нямаме нищо против, всеки има право да се изкаже, но трябва да поиска думата. Нали? Иначе става пазар. Всеки става, говори, какво става? Църква ли? Даваме ли си сметка кой при присъствието? Присъстват ангели. Присъстват ангели и ни наблюдават и се пише паметна книга. Печата с кръвта си дружно за Бога. Ако изчезнат реките, слънцето и звездите, луната, планините, Бог нас е всякога. Ти погледни към небето, както простори, вяра търпене извикай, бъде звезди. Ако изчезнат реките, слънцето и звездите, луната
планините, Бог зна се всякога. Вярвай, Бога, изгледнея, Слънце, луна, зора, само освети, ще пробезе вечната светлина. Ако изчезнат реките, Слънцето и звездите, луната, планините, Бог зна се всякога. Вярвай, когато минаваш, огнена истина, Бог обещал е да бъде светлина в пламъка. Ако изчезнат реките, Слънцето и звездите, луната, планините, Бог зна се всякога. Вярвай, макар да останеш замитък на света, вярвай, Исус ще те води нежно като баща. Ако изчезнат реките, Слънцето и звездите, луната, планините, Бог зна се всякога. Скоро ще дойде в слава, царя на света, вярвай, кралиня на земле, верните в небеса. Ако изчезнат реките, Слънцето и звездите, луната, планините, Бог зна се всякога. Дано не изчезнат, но и да изчезнат, ние вярваме, нали, че Господ е с нас, бил е с нас и ще бъде с нас, ако ние сме с Него. Ако ние го оставим обаче, и Той ще ни остави. Но ние вярваме и се надяваме, че през настъпващата година никой от нас няма да остави Бога, а ще върви с Него и Господ ще бъде с нас. Кажете вие някоя песен. 347, знаем ли? Коя? 347. 347. 347. Не имаме. Не я знам. Не я знам. Пет, пет, пет. Аллилуйя. Аллилуйя.
сърцето ми, той алилуя ще звучи, кръвта Христова ме уми, алилуя ме той спаси. Алилуя, как щастлив съм сяга, алилуя, помощ си за мен, мен духа си ти ме управляваш, алилуя, радостен блажен, винаги в сърцето ми той алилуя ще звучи, кръвта Христова ме оми, алилуя ме той спаси. Алилуя, всичко ти ми даваш, давам аз сърцето си на те. Винаги сърцето ми, той алилуя ще звучи, кръвта Христова ме оми, алилуя ме той спаси. Алилуя, смело тука скрача, този свят на грях и на лъжа. Алилуя, само чрез Исуса, той водител мене всякога. Винаги сърцето ми, той алилуя ще звучи, кръвта Христова ме оми, алилуя ме той спаси. Моя глас не стира те хвали, алилуя пей сърце душа, алилуя нов живот живея, Духа Свят на Господа Христа. Винаги в сърцето ми той алилуя ще звучи, кръвта Христова ме оми, алилуя ме той спаси. Следващата 5-5-7. Изцелени и в Исусовите рани.
Там на кръста аз намерих пълна проща и небе отворено над мен видя. Изцеление в Исусовите рани ще намериш на кръста при Голгота. Там и аз намерих истинското щастие, с радост хваля моя спас, алилуя. Тук сега намерих аз един приятел, него следвам аз по тоя път тръгнем. Той в тежки часове стои до мене, що ме близо, аз съм винаги щастлив. Изцеление в Исусовите рани ще намериш на кръста при Голгота. Там и аз намерих истинското щастие, с радост хваля моя спас, алилуя. Пълнота раздава всички свои дарби и духът му ми дава светли. Всеки ден ни дава много нови думи, да го хвалим на небесния език. Изцеление в Исусовите рани ще намериш на кръста при Голгота. Там и аз намерих истинското щастие, с радост хваля моя спас, алилуя. Времето на милостта за теб ще свърши, много бързо идва тъмна полунощ. Обърни се още днес и към Исуса, идва Той с небесен блясък и със мощ. Изцеление в Исусовите рани ще намериш на кръста при Голгота. Там и аз намерих истинското щастие, с радост хваля моя спас, алилуя. Помните ли кога намерихме това щастие, когато застанахме пред кръста и започнахме да си изповядаме греховете и се ужасихме от това какво представлявам. И той ни помилва. Една песен не сме я пяли много отдавна. 5-5-9 от паси драгоценни за теб купнея аз. Чуй моята молитва в този късен час. За тебе с радост страдам, любов плени ме ти. Можем ли да страдаме с радост? Сърцето ми покорно за тебе днес тупи. Номера е 559. Драгоценни за теб копнея, чуй моята молитва в този късен час. За тебе с радост страдам, с любов плени ме ти. Сърцето ми покорно,
za tebe dnes obdim, za tebe s radost radam, s ljubav plenime ti, srce to mi pokorno, za tebe dnes obdim. Prosti raka složi me na kanara sega, noze te ukrepi mi da bada tvoj sluga. O spase dragoceni, za te kopne jas, душата ми те търси, да слуша твоя глас. Простри ръка, сложи ме на канара сега, нозете укрепи ми, да бъда твой слуга. За тебе с радост радам, с любов плени ме ти, сърцето ти покори, за тебе днес тук ти. Прости ръка сложи ме на канара сега, нозете укрепи ми да бъда твой слуга. О, спаси драгоценни, за те копне я, ти мой приятел верен, в радост и час. И чуваш моите вопли, и даваш ми покой, със себе си не води, даряваш ми радост радам, с любов плени ме ти, сърцето ми покорно, за тебе днес тупим. Прости ръка сложи ме на канара сега, нозете укрепи ми да бъда твой слуга. Ма дали беше така или беше много по-бърза? От спасе драгоценни за теб копнея, чуй моята молитва в този късен час. Мисля, че беше така по-бързо. Да, те и другите трябва така. Ами, ало изпееме 501, защото я знаеме. А тия сме ги забравили, ама трябва да ги пееме, да ги научим. 501, всичко от Тебе имам, о Христе. Не в красиви речи и молби. Вече и молби,
Нито песни е живота ми, сам Исус живота вечен е. Всичко в Тебе имам, о Христе, сам Исус живота вечен е. Всичко в Тебе имам, о Христе, не покой желая в та земля, не кам земно счастье се стремя. Ти си сам желание мое, всичко в Тебе имам, о Христе. Ти си сам желание мое, всичко в Тебе имам, о Христе. Борите в моята душа, виждаш ти и даваш тишина, дай да те познавам по-добре, всичко в Тебе имам, о Христе. Дай да те познавам по-добре, всичко в Тебе имам, о Христе. И я би дух любов та своя, что лича, да назва в небеса, радость блика в мое то сердце, всичко в Тебе имам, о Христе. Радость блика в мое то сердце, всичко в Тебе имам, о Христе. Ти ми си опора и покой, крепости, защита, спасе мой, ти блаженство вечно на небе, всичко в Тебе имам, о Христе. Ти блаженство вечно на небе, аллилуйя, всичко в Тебе имам, о Христе. Не знам дали си даваме сметка какво значи блаженство. Господ да ни даде да вкусиме от това блаженство на небето. Защото ние го говорим, е блаженство, ама знаем ли какво е блаженство? Една журналистка, която говорех за това блаженство, на зъбчето, журналистка, брат Петре, това да не е нещо сексуално блаженство. Викам, за тебе това е блаженство. За съжаление, за много хора това е блаженство. Само за всичко е блаженство. Продължава да говори. Трябва да бе, брате, излезе... Първа. Трябва да излезе на бъде. Първа глава. Свети Иоанн Богослов. Откровение. Откровение на Исуса Христа. Що му даде Бог? За да покаже на рабите си онова, което трябва да стане скоро. И той го яви, като го изпрати чрез ангела си на своя раб Иоанна, който възвести Словото Божие и свидетелството Исус Христово и всичко, що е видял.
Блажен е оня, който чете и уния, които слушат думите на пророчеството и пазят написаното в него, защото времето е близо. Йоан до седемте църкви, които са в Асия, благодат вам и мир от оногова, който е и който е бил и който иде, и от седемте духове, които са пред Неговия престол, и от Исуса Христа, който е верният свидетел, първородният от мъртвите и из мъртвите, и началникът на земните царе Немо, който ни възлюби и уми от нашите грехове чрез своята кръв, и който ни направи пред Бога и Своя Отец царе и свещеници. Слава и владичество во веки веков. Амин. Ето иде с облаците и ще го види всяко око и оние, които го проводоха, и ще се разплачат пред него всички земни племена. Да, амин. Аз съм Алфа и Омега, начало и край, казва Господ, който е, който е бил и който иде, Вседържителят. Аз, Йоан, който съм и брат ваш, и съучастник в скърбта и в царството и в търпението Исус Христово, бях на остров, наречен Патмос, заради Словото Божие и заради свидетелството Исус Христово. Един неделен ден бях обзет от дух и чух зад себе си силен глас като от тръба, който казваше: Аз съм Алфа и Омега, първият и последният. И той, що видиш, напиши на книга и изпрати до църквите, що са в Асия, в Ефес и в Смирна, в Пергам и в Тиатир, в Сарди, в Филаделфия и в Лаодикия. И обърнах се да видя отде иде гласа, който говореше с мене. И като се обърнах, видях седем златни светилника, а сред седемте светилника едного подобен на син човечески, облечен в дълга до нозете дреха и препасан до гърдите с златен пояс. Главата и космите му бяха бели като бяла вълна, като сняг, и очите му като огнен пламък. Нозете му подобни на лъскава мед, като от пещ на жежени, и гласът му като шум от много води. Той държеше в дясната си ръка седем звезди, а от устата му излизаше двоостър меч. Лицето му сияеше като слънце, както слънце сияе в силата си. Щом го видях, паднах при нозете му като мъртъв. Той тури върху ми дясната си ръка и ми каза: Не бой се, аз съм първият и последният и живият. Бях мъртъв и ето жив съм във веки веков. Амин. Имам ключовете на ада и смъртта. И тъй напиши, което видя, което и е, което има да стане след това. Това е тайната на седемте звезди, които той видя в десницата ми, и на седемте златни светилници. Седемте звезди са ангелите на седемте църкви, и седемте светилника, що видя, са седемте църкви. Амин. Така може да седнете. Много хора нямат представа какъв е Бог и какво представлява Бог и какво представлява Исус Христос. Мнозина си мислят, Исус Христос е бил един учител, който учил хората на добро, обаче е бил много немощен и се оставил да го разпънат на кръста и да го убият. Други обвиняват
като Ницше и Розенберг, че ако той е бил син Божий, трябва да бъде свърх човек. И те проповядват или както американците пък казват Супермен. Даже има такива филми Исус Христос Супермен. Иска да го направят Супермен. Ние тук научаваме малко нещо, което св. Иоанн е видял на остров Патмос и този 100 годишен старец е паднал на земята при краката му. Тук правя забележка на уния момичета, които се кълчат по амвоните и казват, аз ще танцувам кючек пред престола на Бога. Това го казват ние на нашите сестри от ромските църкви, ще танцуваме кючек пред престола на Бога. Само да го погледнат и ще се залепат за земята. Ще видят какво ще танцуват. Нямаме представа. Мъртвия, оживях, вечно съществуващ. Алфа и Омега, начало и край. Той е всичко. Той е всичко. Но не може да го разберем как Той, Божия Син, Бог, второто лице на Бога се вчеловечи, днес ще говорихме с Димчо, вчеловечи се, така пише там в Требниците в Православната църква. Стана човек. Бог стана човек. И ние имаме лоша представа за Бога, мисляме, че Той е един полицай, наблюдава ни и само, щом сгрешим, почва да ни пердаше и да ни бие. Верно е, че Той ще съди Вселената. Той ще съди всеки един от нас. Но Той каза, когато дойде първият път, не съм дошъл да съдя света, а да спася света. Но дори и да съдя, Моя съд е праведен, защото не търся Моята воля, а волята на Моя Небесен Отец. Нека чуват съдиите, които съдят. Никога съдята не трябва да търси волята си, неговата воля в делото. Той трябва да търси правдата, истината, ако иска да бъде праведен съдя. Тук искам да ви обърна внимание, защото хората проповядват, дори по амвоните, нямало ангели. И как няма ангели? Ей, тук казват, че има 7 ангели. И тия 7 ангели са, които са ангелите на църквите в Мала Азия. Всяка църква си има ангел. Всяка. И тая църква има ангел. И тук на вратата има ангели. И много хора си мислят, че тук идваме така на разходка, на развей прахи, като на кафене. И когато хулиме една църква, ние хулиме ангелите на тая църква. Другата заблуда, която се проповядва по евангелските църкви, е, че тия ангели били пастирите на църквите. А когато тия ангели са много ревностни и пламени, те се превръщали в серафими и херовими. И като проповядваше така един мил брат, когато царство му небесно много уважавах и обичах, на вратата един брат го попита, брате, къде са ти крилата? Той вика, какви крила? Ангелите имат крила. А херовимите и серафимите по 4 и по 6 крила. Къде са ти крилата? Пастирите и особено ако са председатели на съответния евангелски съюз, те са ангели. И не си дава сметка какво говорят. Ние тук чуваме за малко нещо, което Господ говори на апостол Иоанн да запише всичко на книга, каквото има да стане с тия 7 църкви. И това, което ние ще прочетеме в следващите събрания към всяка една църква, това виждам добро в теб, а това не одобрявам. И ако не се покаеш, ще вдигна светилника си
И ще ви изтребях, както е и станало. Тия седем църкви са загинали, нема ги. Сега има само спомени и има туристически дестинации до тия църкви в Турция, къде е била тая църква, къде е била оная църква. Светото Бог не се шегува, като каже, или прави това, или ще отмества светилниката. Какво трябва да прави? Да проповядва чистото и пълно Христово Евангелие. Това трябва да прави. Веднъж дойде един брат от Етрополе, имаше дарба на тълкование, не помня как се казваше, беше интересно име, и каза, в теб виждам това и това и това е добро, а в теб има и това, което не одобрявам. И така казваше един на друг и на трет, накрая се обърна към пастира и каза, а ти ще влезеш в небесното царство само, ако опазиш църквата в чистотата и пълнотата на Христовото Евангелие. И сега виждате какво става по църквите, как се промъкват нечистоти по църквите и непълноти по църквите. Стараят се да заместят нещо, да изместят нещо и това може, пълнова не може, това не може, пълнова може. Не може, щом пише тук, трябва да се изпълнява. Щом го има тук, може и трябва да се изпълнява. Да не говоря, нали, отделни неща, които не може, които са отстъпили се. И затова тук Господ говори и Йоан го чува като глас от много води. А очите му като огнен пламък, като слънце, което гори. Аз съм сънувал Исус не като огнен пламък, но очите му беха като прожекторите на колите. Едно време колите имаха прожектори, имаха по два фарове, когато аз бях дете, и в средата имаха прожектор, който светеше като осветяваше на километри и пътя напред. Такива прожектори бяха очите му и като погледнеше към ноги, целият го осветяваше и той се разтреперваше пред него. Така го вижда Иоанн. Първият и последният. Когато се е явил на Иван Бабулев в Петрич, когато е стоял на пост пред партийния дом, той се е стъписал, а Господ му отговорил, не бой се, аз съм Алфа и Омега. Сега са се събрали твоите началници и правят планове да унищожат църквата. Иди им кажи, че си ме видял и че съм ти казал, че аз съм Алфа и Омега, началото и края. И той отива, като минава дежурството от 2 часа, сяда там, дават му една тетрадка, един молив, да пише първо, второ, трето, какво трябва да се прави, за да се унищожи църквата в България. Но брат Иван рисува самолети. Идва там капитана, взима му тетрадката и казва, вижте, другари, ние се молиме, ние се молиме, ние се бориме срещу буржуазните остатъци в съзнанието на българския народ, и Иван си рисува самолета. Излез и кажи, Иване. И той казва, Бог прави така, че да го накара да излезе, иначе той сам няма да излезе. Когато стоях на пост сега пред партията, пред мен застана той, когато вие искате да го унищожите. И ми каза, ето аз те взимам от техните прави християни, за да разберат, че не могат да унищожат християнството. Не могат. Разбира се, след това минава през много изпитания, брат Иван. И така всички от ние, които Бог се ги избира, няма как
и полицай да е, и комунист да е, и генерал да е, той го избира и си го прави негов служител. Да си спомня какъв беше Савел, гонител на християните. И какво стана? Най-плодовития писател, най-много такива послания е написал. След като Господ го призва и го направи свой апостол. Нека да знаем това, че Господ праща ангелите си и всяка църква има ангел. И църквата Александър Невски има ангел. И аз знам, че има евангелисти, които презират православните църкви или католическите църкви. Такъв бех и аз. Беха ме надъхали срещу православната църква. Един ден отидах в православната църква, обиколих я, разгледах стенописите, много хубави картини, много от библейските събития са нарисувани там. Но накрая, като излезнах от вратата и слизах по стълбите, си казах в сърцето, празна работа. Празна работа. И същата нощ сънувах сън, че това нещо се повтаря в съна ми. Аз слизам по стълбите и чувам, ти защо казваш, че богослужение Божието име е празна работа? Гласът дойде над мен отгоре, властен глас. И когато погледнах нагоре, видях един ангел, който беше, може би, грамаден около 3 метра, с крила. И той държеше огнен меч. А този меч беше, гореше. Като отчетеме тук за огнен меч, аз съм си представил някакъв нажежен меч. Обаче този меч, който видях аз, той гореше като горелка на оксижен. Нали знаете така гори? Гори. И целият така гори. Кой си ти да казва, че богослужение Божието им е празна работа? Защо? Защото на всеко място, където двама и трима събрани Христовото име, то е там. И не може да бъде празна работа събранието на Боли на Ливада. И не може да бъде празна работа събранието на Бачо Киро и в Доктор Лонг, и в Конгрешанската църква, и в Света София, и в Католическата църква. Не може да бъде празна работа. Внимавайте, проповедници, и не се пресмивайте, не се подигравайте на това, което се върши в различните деноминации, в различни църкви, защото те са с различен характер, както тия 7 църкви, за които ще ги разглеждаме в Малазия. Те са различни църкви. Но не може едната Лаодикия да каже Пергам църквата, тя не е църква на Бога. Само Лаодикия. Защо? Защото Лаодикия е много богата. Тя казва, аз се разбогатях и от нищо не се нуждая. И тя презираше останалите църкви, но Господ какво е каза? До ангела на Лаодикия казва, че не имаш нужда от нищо, но си гол, сляп, глух и ням. Това вижда Бог, когато ние кажем, че сме много важни. И така в много няколко съновидения на мен Бог ми показваше, че пред всяка църква стои небесна армия. Един ден видях, че пред вратата на доктор Лом дойдоха двама ангели. Те беха около 2 метра, не 3, ама 2. И казаха, дойдохме, за да изцелим болните в тая църква, но не можахме да го направим. Защото докато бяхме в църквата, говореха против православните християни.
И ние не можем да изцаряваме съди. Ние изцаряваме само ние, които се молят за изцарение. Ела с нас да влеземе в църквата Света София, за да изцариме болните в Света София. И като отидох на другия ден, се оказа, че това е вярно, че брат Панчо може да каже същото. Той е присъствал, когато са почнали да говорят против православните, и са се увлекли всичките. И такива са, такива инака, идолослужители, идолопоклонници, не знам какви. И ангелите ме заведоха в Света София. На другия ден отида в Света София, оказа се, че има много болни. И една жена, само за нея ви споменавам, беше пълна парализация, пълно парализирана. Нейните дъщери ме заведоха, молихме се и Господ я дигна и я изцери. Но една от дъщерите им е видяла на сън, че една бяла ръка е погалила майка й. И тя на другия ден е станала. Коя е тая бела ръка? На двамата ангели. Един от ангелите я е погалил. И тя е оздравяла. И хората казва, нема ангели. Има ангели. Ето, тук Исус казва, че има ангели. Каквото и да говорят хората. А това, че ангелите са пастирите, е чиста лъжа. Човека си е човек, ангела си е ангел, херовимите са херовими и дявола си е дявол. Това е положението. Трябва да ви кажа, че съм виждал и дявола, и той не е такъв с копита и с рога. Не е такъв. Той може да се направи на такъв. Но той може да се направи на много красив и пред мен застана в много голема красота. Апостол Павел говори за него, че е печат на съвършенство. Какво значи печат на съвършението? С копите и с рогали. Ние така си го представяме. С копите и с рога. Но може и такъв да стане. Вие знаете Таня, Таня ли беше от Варна, която е започнала да гледа на кафе и я обладал сатана. И един ден тя го е попитала. Може ли да ми се представиш какво представляваш? И той показал един ред с мъже, от най-красивия до най-грозния. И е казал, какъвто образ искаш ти ти проектирам. Той ги проектира, тия образи. Така по същия начин се явяват и ангелите, но те не проектират образи, а са такива каквито са. Но те може да се представят като човеци. И ние знаем в Стария Завет, при Гедеон дойде един ангел. При Авраам дойдоха трима ангели, това са фактически тримата, Отец, Син и Святия Дух. Така че при Исус Навин се яви ангел, отнасяте ли си? Кой си ти? Яко видя една стълба, по която се качваха нагоре и слизаха по стълбата ангели до небето. И вижте какво каза Яков. Като се събуди, ако ми дадеш хляб и дрехи, ще ти служа цял живот. Хляб и дрехи иска човек. Не иска ние, искаме специални служения, специални салони, специални църкви, специални работи, за да му служиме. И предупрежденията към тия седем църкви ние ще ги разгледаме в Откровението, но тук е записано, че тези думи се отнасят и за последните дни, за това, което има да стане с човечеството. И като четеме ще видим, че нема да стане това, което човеците го говорят, че земята ще стане рай. Тя ще стане, когато бъде изгорена, когато всичко изгори по нея. И когато греха бъде премахнат и сатана бъде хвърлен, вързан и заключен за 1000 години, тогава нема да има съблазн.
тогава никой няма да иска да става милионер. Защото парите няма да върват, няма да струват нищо парите. Нито ще иска да става... много прославен и да се прослави, защото Господ ще грее като слънце и славата е Негова. Не може да има... Много хора ламтат към слава. Искат те да се прославят. Искат техното име да се запиша. Искат. Един ден един брат позвъня на вратата и казва: «Абе, ти защо проповядваш като не си ръкоположен? Защо полагаш лице на болни, като никой не ти е дал право да лица? Ти имаш ли право, имаш ли сила да полагаш ръце за изцеление на болни?» Към нямам. «А защо полагаш ръце?» «Ми защото Господ каза да полагам.» «Ми аз ходих при сестра Катя в младост. Тя имаше пророческа дарба и дар да тълкува. И се молихме за тебе. И аз попитах Господи, Петър Велев има ли сила?» И Бог отговори: «Петър Велев няма никаква сила. А защо проповядаш? Защо полагаш ръце? Защо се моли за болни?» «Ами, това, което е казал Господ чрез сестра Катя, е истина.» «Е как така?» «Еми така. Ти знаеш ли молитвата Отче наш?» «Е как да не я знам?» «Я кажи как завършва.» «Защото е твое царството.» И млъкна. Напомнатам. «Аде ми, брат?» «Защото е Твое царството и силата, и славата.» Чия е силата? Чия е? На сестра Катя ли? На брат Янко? Чия е силата? Негова е силата. Ние изговаряме думите, но изцелението става с силата на Святия Дух. Когато се моля за някой болен, аз тая сила я усещам. Тя минава пред мене, но тя не е моя. Тя не излиза от мене, а тя само минава през мене. Минава и през болния, ако Бог благоволява да го изцели. А когато не благоволява, тая сила се дърпва. Защо той човек извършил смърт и грехове? Или не вярва, или лъжи, че е християнин. Коя е тая сила? Силата, която идва чрез Божиите ангели и чрез Святия Божий Дух. Ние сме блаженни за това, че живеем в последно време, когато е писано: «А в последно време ще изливаме духа си на всяка твар.» И имаме тая възможност да получиме тоя дух, свят и тая сила отгоре. Но от друга страна пък наистина трябва да се облечем с силата на Святия Дух. Как? Като се молиме: «Стойте в Йерусалим, докато се облечете в сила отгоре.» Но тая сила няма да я носиме на гърб, да мислиме, че носим някаква сила на гърба си. А тая сила върви с нас. И това е силата на Святия Дух. Ако стоиме в тая сила, кажи, напиши. Затова, ето, преди няколко дни сънувах сън, разказах ви, че с Димчо сме на една нива, и там събираме жито и го слагаме житото в едни пликове, толкова големи пликчета. Обаче ни се свършиха пликовете и аз отидах при началника там на жътвата да искам пликове. И там дадоха ми пликове, но на мене той ми каза: «А ти вземи един по-голям плик и вътре в плика слагай пророчествата, които ви се дават. Слагай вътре пророчеството, защото ние ги забравяме. Нас ти се дава някое пророчество, че има да стане нещо, обаче го забравяме. А тия пророчества трябва да се записват. Защо? Защо те не се изпълняват на другия ден? Те може да се изпълнят след 20 години.
това пророчество, което е дадено на Йоан, не се е изпълнило на следващия ден, а и много неща още не са се изпълнили. И те първо ще се изпълнят. А кога е дадено това пророчество? Около 98 година след Рождество Христово, т.е. преди 1900 година, 100 назад като върнем, и 17. Нали така? 1915 пък, още две назад. Така че, помнете пророческото слово. Нека ги помним и тия неща да ги записваме и да ги препрочитаме, да видим какво има да стане и с нас, и с това, което... Защото това ни укрепява вярата, когато ние ги четеме тия пророчества. И знаеме, че те са изпълнили. Както за тогавашните църкви, така и за днешните църкви, така и за самите нас. Така и за самите нас. Не се очудвайте, на този човек не му харесва. На много хора не им харесва това, което ние говорим. Не им харесва. Те искат да дойдат тук и да видят развлечения. Да видят неща, които да... Запалили. Които да им гаделичкат слуха, които да им са приятни на душата и да ги успокояват с не бой се, не бой се, докато си заминат от тука. Ако искате, вземете тая печка, тук на мене не ми трябва. Тая печка има тук. Занеси я там. Сега ще се молиме, а от събота ще почнем една по една тия 7-те църкви да ги разглеждаме, да видиме тия недостатъци, които ги има в тия църкви, дали ги нема и при нас. И ако ги има, да направим усилие с молитва и пост да ги премахнем. Защото тия пророчества са тайни. Тайни, които Господ ги разкрива за църквите. И дай Боже, духът на пророчеството е писано, не го угасвайте. Не угасвайте духа на пророчеството. А напротив, внимавайте на пророческото слово, защото то ни държи будни. Аз ви казах, нали, и аз съм един от тия най-малките, които Господ ги е избрал, не знам защо мен, за да кажа преди много години, и това беше 83-та година,
83-та и 4-та година, че Господ ще натрупа радиацията на главите на ония, които хранят активните християни с изотопи и ги облъчва с лъчево оръжие. Веднага на другия ден бех извикан в Първо районно и Румен Николов: «Абе, ти ли си новия пророк, бе? Абе, ти къв си пророк ли си, бе?» Викам: «Аз съм един мирянин, християнин, обикновен». «Е, ви глупости говориш, каква радиация?» Викам: «Ще поживеем, ще видим». 83-та, 86-та дойде ли радиацията? Дойде. Съветския съюз ще се разпадна и Варшавския договор ще изчезне. Абе, пак ли почана пророкуваш, бе? Кой си ти, бе? Ма ти даваш се сметка какво говориш, бе? Имаш ли акъл, бе? Варшавския договор да се разпадне. Съветския съюз да се разпадне. Варшавския договор да изчезне. Изчезна ли? Ми изчезна. Защо? Бе, защото Бог знае. И утре, ако Господ ми каже: «Европейския съюз ще се разпадне», ще дойде и ще го кажа тук. Ще ви го кажа. Защо? Ма защото Бог знае какво ще стане. Ти чуваш ли се, бе? Съветския съюз ще победи света, бе. Ванга е казала, че Съветския съюз ще завладее Америка. И завладе ли Америка Съветския съюз? Какво значи? Фалшива пророчица. И затова, ако се дават такива откровения, записвайте ги, казвайте ги, не се плашете. Не се плашете, защото те ще скочат срещу вас. Обаче, какво става? Господ пази своите си и нито едно оръжие, измислено против вас, няма да има успех. Това се цитира по всички алвони, само че по-натам пише още едно изречение. Това е обещание за моите раби пророците, не е за целия свят. А много християни го цитират за себе си. Ние едно оръжие няма да бъде измислено против мене. Против тебе ще бъде измислено. Ако си Божий пророк и Божий служител, няма да успее. Но ако си фалшив пророк, като Ванга и други, за теб не се отнася. Затова да не се заблуждават лъжите пророци, че за тех си отнася. Това е обещание за моите раби пророци. Никакво оръжие измислено против тех няма да има успех. Нека го чуят антихристите. И никакво оръжие нямаше успех срещу апостол Йоан. И той си премина в дълбока старост. Някой каза, че до 120 години е живял. Нека ние сега да се молиме за нуждите на църквата, се молиме за сестра Имела, нямам, не носа никакъв списък. Постоянно ми се обаждат хора, прибави към списъка, прибави към списъка и списъка е към 500 имена и аз ако ги прочета, трябва 2 часа да ги четем. И да се молим за тия 500 души. И един ден ще ги прочета. Нуждите на хората. Но ние се молиме за тия хора, които сега имат нужда. Защото за другите, които сме се молили, чакайте отговор. Чакайте отговор. Нали, кой каза? Брат Христо каза за притчата с вдовицата. Тя не представаше. Ходиш и постоянно му говориш. А Исус казва: не си мислете, че многото говорене ще бъдете чути. Не си въобразявайте, че ако много говорите, ще бъдете чути. Може да кажеш една дума и Бог да те чуе. Една дума. Моята пленница каза: стана. Какво стана? Изцерението. Край. Изцерението. Болна от рак, стана. Изцерението е готово. А ние се молим и викаме: имайте преди, че вярата не е много приказки. Много хора си мислят, колко повече думи изговори, че му се усили вярата. Нищо подобно. Бог казваше на апостолите: иди, еди къде си и мълчи, на пророците. Иди и не говори с никого. Не говори, мълчи и отивай там.
тогава Господ е с него. Знаете, кога приказва? Приказва и се разсея, и се размие, и вярата му се размие. Не сте ли се чувствали? Аз съм се чувствал така, нали, говоря за нещо, което аз го вярвам, което вярвам, че ще стане. Казвам го на мили братя, духовни братя и сестри. И като се разделим, имам чувството, че съм ограбен. Нещо е откраднато от мен. И вярата ми е разсипана. Защо те не вярват? Аз го говоря, но те не го вярват. И ме ограбват. Макар че се наричат много духовни, много знаят. А Словото Божие казва, в многото говорене греха е неизбежен. И на мене ми казва, добре, брат Петре, а ти по 3-4, по 5 часа говориш, е, ти не правиш ли грех на вас? Ами права. Не правя ли грешки? Права. И правете ми забележки там, дето съм сгрешил. Ето тук, върха. Цитираш нещо, което не е така. Поправете ме. Кой беше казал? Свети Василий. Когато говорим за земни работи, не ни интересуват. Не говорим много. Мълчим. Но когато става дума да говорим за Бога, говорим и нищо не ни интересува. Говорим за Бога и свидетелстваме за Бога. И нищо не ни плаче, не ни интересува. И не ни интересува. Така че да говорите за Бога е добре. Но въпреки това, бъдете внимателни, защото съм забелязал, че хората, които не познават Бога, не знаят, не обичат да им се говори много, те изобщо не чуват. Защо? Защото е писано, заглушиха си ушите, ослепиха си очите, вкамениха си сърцата и няма да се получи. Кажи му две думи на невярващия. Човече, ще застанеш пред Божия съд и ще отговаряш за думите, мислите и делата си. Ще се явиш на съд. Сега Бог ти дава шанс да ти прости лошите думи, лошите мисли и лошите дела. Ако искаш. Не искам. Проблема си е твой. Довиждам. Проблема си е твой. Ние ще се молиме, но пак искам да ви кажа, искате, много хора искат да се молиме нещо, което самия човек не го иска. Да се молиме сега за едно момиче, което в петък ще се жени за мюсюлманин, християнка, новородена, кръстена и ще се жени за мюсюлманин. И родители, молете се, молете се, молете се да не стане тая сватба. Но не можем да се молим. Защо? Ама защото ставаме чародеи. Бог е дал свободна воля на човека. Да прави какво знае. Да прави. Ама утре като закъса, ще трябва да си отговаря за това, което е направил. Аз ви казах за сестра Саша на времето. Молихме се, дъщеря и много време нямаше деца. В Германия живеех. И Бог направи така, че дъщеря и за времена е роди момченце. Трябва да ви кажа, че около 10 души сме се молили за деца и винаги момчета се радват. Не знам защо. Винаги Господ ми и Господ им дава момчета. Но тия момчета в Стария Завет обикновено стават служители. Но в Библията има и едно момиче, което Бог даде. И това е майката на Господ Исус Христос. Родителите нямаха дълго време деца до дълбока старост. Защото Бог знае какво да направи. И тая Сашка, когато Бог благослови дъщеря и роди момче, тя даде в събранието, брат Петре, да се молиме сега за момиче. Викам, тя иска ли? Не иска. Е, не може. Е, как не може? Бог може да направи, иска, но искаш и за бремене. А после, ако не го иска, какво ще стане? Какво ще стане? Ще направи смърт за грях и че шамароса го. И някой път ние не знаем какво искаме. Така и сега. Не искам това да се ожени за нея, за тая. Това са майките на мъжете. Искат
Синовете им да не ги вземат жените им. Ама не може, Господ казва, ще се откаже от баща си и майка си и ще се залепи за жена си. И искаш, не искаш това. Но майките не годуват, а трябва да се смират и да се съгласат в това, което е Божието Слово. Че те не са загубили синовете си, а са спечелили снахите си. Защото снахите им са станали едно тяло с синовете. И така имат дъщеря. А снахата има майка, която е майката на мъжа. И ако това се практикува в съзнанието на хората, това нещо ще остане. Старите хора верят, старите преди години, аз не знам в Долно Камарци некоя снаха да не е казвала на свекървата си майко. Аз не познавам така. Всички снахи казваха на свекървата си майко. А те казваха дъще. Дъще иди направи това, дъще иди направи това. А не са били просветени. Не са завършили и семинари, или богословски такива библейски курсове. Но са изпълнявали. Малкото работи, малкото неща. И затова е имало мир. Е, имало изключения, разбира се. Сигурно е имало изключения. Един мой братовче се жени и кара, той казва на жена си, кажи на майка ми майко, нема да ѝ кажа. Нема да ѝ кажа. Кажи майко бе момиче, тя не ми е майка. И пратила една телеграма за рождения ден и отваря свекървата, те живееха някъде по София, получава телеграмата. Честит имен ден, дърта вещица. И сега тая жена иска свекървата да я обича. И как да те обича? Как да те обича, бе, обича? Какво е това? Гордост! А и простотия. И простотия. Затова нека внимаваме и да не нараняваме роднините, близките, а да живееме доколкото зависи от нас в мир. А защо не го правиме? От инат и от гордост. От инат и от гордост. Ние сега ще се молиме, да се молиме сестра Имела, има проблеми, брат Тодор знае сигурно какво е състоянието й, може да ни каже. Много голяма слабост чувства, немощ. Немощ? Да. Ами това е грип сигурно. Няма апетит, иначе не е настинала или нещо. Да. Ама те казаха, каза някаква лекарка, Кожухарова, доцент Кожухарова. Този грип не се състои в температура, хрема и кашляне. Състои се в отпадналост, слабост, немощ и болки по всички органи. Болки по мускули, болки по стави, болки. Ето това е някакъв друг специален грип, който са ни го запланували и са ни го пратили дяволите и техните служители. Така е запланувано. Но ние ще се молиме Господ да я очисти и да я изцери. Ако има други да представите нужди, казва и брат Христо, ако имаш пак тук по прочетеното слово забележки... А какви забележки към Божие слово? Въпроси да. Само това да прослава Господа, когато прочетох Неговите думи, че имам ключовете на смъртта и да даде един мир в мене. Е, викам Господи, след като ти смъртта ще изпратиш, няма какво толкова много. Не, че съм толкова смел, ама
Тъй като изпрати смъртта, знам, че да не се страхувам. Ама има предвид, че смъртта е дух. Ама Господ я включва от дете там? Еме, да, той е дух, е покорен на Бога. А, така. Той е покорен на Бога. Който да не е покорен. Но... Моля? И всички се покоряват на Бога. Ама всичко се покорява, бе, нема. На земните, подземни места, всичко, кой се опочи против Бога. Мойсей казва, много съм изплашен и съм ужасен. И сега казва, горко ми, защото съм грешен човек. Видях Бога и ще умра. Нали имаше видение още в първата глава. Езекиил също. И понеже ние немаме тия видения, немаме тия такова, говориме така на исламе. Какво аз сега се препирам с Бога? Какво се препираш, човече? Къде си тръгнал, бе? Рече безумец, сърцето си няма Бог. Давай, брат Христо. Брат Петре, ти за този сън, който за пликовете и за този големия плик. Да. За събираш пророчество. Ами събирайте и вашето пророчество. Мисълта ми е, че преди години се молихте за мене да ме кръсти Господ в Светия Дух и да почна да говоря езици. Да. А езици не проговори. Обаче почнах да виждам разни картини и да чувам разни гласове. Нали, че тук нямаме сметък за лудата работа. И накратко, аз нямам претенция да съм пророк. Обаче искам да се помолим тук за едно нещо, да видим дали от Бога няма, защото да ги преселаме нещата. Да. Който на от Бога Господ да ме освободи. Не искам да бъда лъже пророк. Никакъв случай. И ето тук преди съм записал 13-14 година ми се даде така. Чувам глас. Чети. Не да се молиш. Казва така. Ще продължаваш да представяш българския народ за покаяние, за освобождение от духа на Антихриста, за освобождение и защита на сиромаци, онеправдани, двоици, сираци, немотни, безработни, малоимотни от грабители, насилници, притеснители, оскърнители, лъци, измамници, мошеници, кръци, разбойници, убийци и всякакви други зли и лукави, нечестиви човеци. Чувам това. Исус Христос е Господ. Точка. Амин. Представям го да се молим от кое, не от кое, за да бъдем изправени. Искам да бъдем изправени пред небето. И така, понеже ти каза, брат Христо казва Лука за вдовицата, ама Лука 18 глава, притчата е на, това са думи на Господ Исус Христос. Както Той е казал, че в многото говорене нали ще ви чуе, но Той каза така, че непрестанно трябва да се молим. Ден и нощ вика. Господ забавя, но очаква неприказки молитви. Затова аз не ги представам пред събранието. Никой не задължава да се моли, защото хората ги товара с моите нужди, а ги представам пред небето. Господ тук е изпратил ангели, преди малко говори, и те чуват какво представам. Моите нужди са едни и същи, затова защото не всички са се изпълнили. Благодаря на Бога, че слуша молитви. Сега отговарям ти за тия човеци. Да се пробито слово. Защото човеците ще бъдат самолюбци, сребролюбци, самохвалци, горделиви, хулители, към родители непокорни, неблагодарни, нечестиви, недружелюбни, непримирими, клеветници, невъздържани, неукротими, недобротворци, предатели, безочливи, надути, повече сластолюбиви, нежели боголюбиви, които наглед имат благочестие, но са отречени, но от силата му са отречени. Какво да правим за тях? С тия. Изстраняваме. Моля ли Бог да ги благостави? Моля. Да се молим ли Бог да ги благоставя? Да се молим ли Бог да ги благоставя? Обаче Святия Дух пише, отвръщай се от тях, отстрани се от тях. Нема да ги благослови. Само си губите времето с тия хора. И ние си губим, и аз си губа времето. И аз си губа времето с хора, които знам, че са сребролюбци, да кажем, или са сластолюбиви, и са блудници, и са прелюбодейци. И ние се молим за те, продължават да блудят.
продължава да прелюбодейства. И ние се молим и натоварваме църквата. Какво трябва да направим? Отстрани се. Отстрани се от тех. Да се молим и за тех. Нема да ги благослови. Те трябва да се покаят. Това ви казах в началото. На такива хора им казваш, покай се, защото ще стоиш пред Божия съд. Един ден бех по работа нещо там в митрополията, ме извикаха, имаше някакво събрание за избиране на епархийски съветници и беха пратили покана. Аз отидах там на това събрание, имаше един свещеник от Бистрица, не помня как се казваше, доскоро го помнях. И той се обърна към народа и каза: братя, много е близо времето, когато ще гледам един много сериен филм. И в една серия ще гледате моят живот. Моите грехове и моите лукавщини, моите хитрости ще гледате моя, а после ще гледате вашия, после на владиката и после на епархийския съветник ще му видите живота в един много сериен филм. Ще има такъв филм, но ако искате да не видят света, да не види греховете ни, сега е време да ги изповядаме и да кажем: прости ни греховете, Господи. Прости ни, изповядайте ги и Той ги заличава. И Той обещал, нека да е в... Езекиил казва: няма да си спомням повече за греховете ви. Няма. Кога? Когато ги изповядате и ги оставите. Ако не ги оставите, ще припомня на целия свет, ще ви дигна, вика, там полите, за да се видят гнусотиите ви, говори на Израел. Ама то се отнася за всички. То се отнася за всички. Спрете, изповядате ги, оставяте ги. Иначе не може. И затова не ви съветвам за такива хора, като го виждаш, че не се поправя, и цял живот се занимаваме с една блудница или с един прелюбодеец и се молиме, и се молиме, и той не го интересува и ние си губиме времето. Отстраняваш се и му казваш: ще бъдеш съден, ще си изправиш на съд пред Бога. Да знаеш, ще гориш в ада. Разбрахме ли се? От такива се отстранявай. Това от коринтяните ли? Това е 2 Тимотея 3 глава. Към тях принадлежат и ония, които се промъкват по къщите и прелъстяват женорята, натоварени с грехове и обзети от различни походи. Женоря, които всякога се учат и никога не могат да стигнат до познаване на истината. И така нататък. Не само женора, но мъже, кои се промъкват по домовете и развръщават народа. И ние да се молиме: Боже, благослови. Няма да ги благослови. Ако се покаят, ще ги благослови. Затова ви казвам, сега има хора, които постоянно тук на всеко събрание има едни душички, едни блудници, които ние се молим за тях. И те не се променят. Изобщо не ги интересува. И сестрите и майките им и не знам кои тука на този амвон носят бележки. Това е истината, покаяние. Това е истината и за бандитите. Какво да се молим сега? Бог да благослови тия, дето телефонните измами крадат хората и ги обират. Да се молим Бог да ги благослови. Да ги благослови ли? Ти си пътил от таки. Милост, милост да покажеш към тях. Много са милите. Да доведе до покаяние. Как да ги доведе? Той ги довежда. Като гръмне там, да не казваме кое може да гръмне и да ни помете, да не бъде, но да се молиме Господ да ни опази. А Той знае как. Казете, ако имате други, освен сестра Имела. Сестра Гинка се обади. Има висока температура. Да, значи е болна. Ще се молим за нея, има болна от грип. Сестра Гинка ли? Да. Тя преди малко се обади на мен. Добре.
да се молиме за нея, Господ да се смири и да се слушваме и в съветите на лекарите. Казват, възрастните и децата, не излизайте навънка и не дейте да ходите на обществени места, където се струпват много хора. Даже казаха, тая доцентката каза. Не водете децата по моловете. Не ги водете по моловете. Сега летото ги водете да гледат по моловете кой искат. Защото е ветрилници там, ще настинат течения и така, добре. И обувайте се, обличайте се, благодариме за братята и сестрите, за отоплението, за печките, че от малко се отвърна времето. Но пак да се молиме да не слиза повече от минус 5-6 градуса, да не стигне до минус 20, защото ще замръзнем. Добре, друг има ли? Кажи, брат. Мир с страната ни, мир с съседите ни, турци, гърци, румънци. Амин. Божи мир. Божи. Божия мир да дойде върху комшиите, защото ето там има и една българка ранена. Вие знаете, че до сега ставаха какви ли не нападения, такива камикадзета, българите ги нямаше. Нямаше ранен българи. Много хора загинаха и обърнете внимание къде загиват хората. Къде загинаха миналата година? В Русия, в дискотеките. Дискотеката в Москва, в дискотеката в Рио де Жанейро. Беха избити много хора. В Турция, онзи ден, бомбата беше в дискотеката. В дискотеката. Какво става? Какво става с тия дискотеки? Това са стада на дявола. Исус казва, ела мое мало стадо. Кои са стадата на Бога? Църквите. Църквите са стадата на Бога. А дискотеките са стадата на дявола. И там той жене. Той знае как да жене. И от дискотеката направо в ада. Направо директно заминат. И тук в България какво беше пак в дискотеката загина? Индиго. Защо? Ма защото там какво има в дискотеката? Пиански оргии. И във Франция. И във Франция къде е била? Франция на сатанински рок-концерт. Рок-концерт. Сатанински рок-концерт. И какво се чудите? И дявола се ги прибира там от рок-концерта и право в ада. И християнски синове и дъщери там отиват. Къде отиваш? На рок-концерт. И сестра тая, как се казваш? На брат Лазер. Теди. Моля? Теди. Не, не Теди. Тя Теди може да ходи, ама имаше една сестра възрастна, на която дъщеря и се жени в Индия. И когато говорих така, по този начин, по същия начин, тя каза, това не е вярно. Моите синове ходят на дискотеки и са много възпитани, културни, интелигентни хора. Викам, рано или късно ще ги видиш къде ходят, щом редовно ходят на дискотеки. А тя е наша сестра и се радва, че синовете й ходят по дискотеки. Къде да ходят? Те са млади хора. Нека ходят. Нека поживеят. Да живеят. Ама вижте какво става. Обикновено по дискотеките. Гърмади, айде. И ние сега да се молиме. Господи, благослови дискотеките в България. Благослови дискотеките по света. Нема да ги благослови. Нема, защото там се проставя сатана. Е, медиите, нали, загинал некоя или починал некоя звезда, рок-звезда, целият свят плаче и скърби за идола си. Плаче, а той горкия къде се
събир, къде се намира. Така, добре, да се молиме, времето лети. Господи, слава да бъде името Ти, благодариме Ти, че доживяхме до 2017 година от Твоето рождество. Благодариме Ти, Господи, че миналата година в България беше мирна, с изключение на този взрив в Хитрино. Ние Те молиме през настъпващата 2017 година да няма повече такива бедствия над България. Ние Те молим за синовете и дъщерите на християните, които са се отклонили и обикалят дискотеките, да ги върнеш в кошарите си, защото тия кошари са дяволски и ние знаеме колко хора пострадаха, между които и нашата сестра Любомила. Тя беше прекрасно момиче, ходеше при 50-ната в доктор Лонг, при лютераните, тръгна по дискотеките и се отклони и сега има проблеми. Има и други такива, за които знаем, че така се е случило и затова Те молиме да пазиш синовете и дъщерите на Твоите чада и да ги водиш в пътя на истината и да ги пазиш от отклоненията, които погубват човеците и ги пронизват с много страдания. Ние искаме да бъдем през настъпващата година в краката Ти, Исусе, да бъдем около Теб, да ни водиш на зелени пазбища, да ни ръководиш. Молиме Те за пророчества през настъпващата година да дадеш на човеци, които Ти избереш. Да, Господи. Такива, които Ти ще пратиш, не такива, които са се разтичали да пророкуват без да си ги пратил, а такива, които Ти ще изпратиш. Амин. И Те молим и за такива пророчества и помогни ми и на мене, защото вярвам, че това е заповед от Теб, такива пророчества да се записват и да се внимава какво има да се случи и да се молиме да ни отмине все, що има да стане върху тая вселена. Амин. Да ни отмине нас, домовете ни, църквите ни. Ние Те молиме за мир в България, както предложи брата. За мир в Турция, за мир в Македония, за мир в Сърбия, за мир в Албания, за мир в Румъния, за мир в Бесарабия, за мир в Украина, за мир в Армения, за Грузия, в Русия, за мир по целия свят на Твоите люди, в които е Твоето благоволение. Твоя мир да цари в умовете и в сърцата ни и в домовете ни. Слава да бъде на името Ти! Алилуя! Тази година да бъде мирна за България! Благослови чадата си и чадата на чадата Ти, Господи, и пази ги! И отново и отново Те молим и за тия наши сънародници, които са пръснати по целия свят. В Германия, в Америка, в Канада, в Чехия, в Португалия, в Испания, в ЮАР, в Индонезия, в Гърция, в Кипър, в Турция, наши сънародници. Господи, пази ги и помагай им. В Израел, помагай им, Господи, пази ги от всякакво зло. Господи, благослови, молиме Те, с мъдрост и уния управници, които Те първа има да дойдат в България или ще бъдат издигнати в страната ни, да управляват страната ни. Ние Те молиме тези човеци да имат страх от Господа. Защото ако нямат страх от Господа, никаква мъдрост не могат да придобият само с четене на дебели книги.
Молиме те, Господи, Ти да ги надариш с мъдрост, защото е писано в тази книга, Библията, че при мъдър цар целият народ благоденства, а при глупави управници целият народ бедства. Затова не ни наказвай с глупави управници, но ни благослови с мъдри управници. Молиме те, Господи, благослови църквите си, издигни мъже и жени, да благовестват Словото Ти с дух и с истина и да не се плашат, защото си ни предупредил, че страхливците няма да наследат Небесното Царство. С пълна смелост и дързост да проповядва Словото Божие, такова каквото е, без да се плашат и да се образяват с мнението на антихристите и на богохулниците. Господи, молиме Те и за време в телевизиите, където да се проповядва Евангелието. Ти си мощен и силен да издигнеш мъже и жени, да вложиш сърцата им, да започнат да проповядват Евангелието, защото ни омръзнаха, погнусихме се от развратни филми, от убийствени филми, с проливане на кръв, избиване на човеци. Господи, издигни мъже и жени, които да създадат филми, които да бъдат за поука, благословение и за възпитание и на млади и стари в християнските добродетели. Слава да бъде на името Ти! Благодариме Ти, Господи, и Те молим и за всички наши брата и сестри, които, доколкото ми е известно от братята, около 1000 души всеки месец или всеки ден ни отварят и ни слушат. Благослови всеки един от тях. Изпълвай ги с сила, с мъдрост. Отваряй ума да разбират писанията. И да се насърчават. И да се изпълват и със знания за Тебе, Господи. И нека това общество от повече от 1000 души нито един да не отпадне. И на сватбената вечера на Агнеца Божий да бъдеме всички до един около Тебе, Исусе. Халилуя! Благодариме Ти, Господи! Нека и нашите роднини да бъдат около Теб, Господи, в съдния ден. Нито един да не отпадне. Смили се за нас, благослови ни, помилвай ни. С нас и в нас остани Душе Святи и ни ръководи. Благодариме Ти! Благодариме Ти за това детенце, което Ти си възстановил и изцерил, но сега има друго дете, което е в Америка в много тежко състояние. Ние Те молиме да го докоснеш. Медицината казва, че е невъзможно. Но за Тебе е възможно, защото за Тебе всичко е възможно. Молиме Ти това детенце да го възкресиш. Молиме Ти и за внучето на брат Пламен. Изцери го, Господи. Толкова време страда това дете и освободи го от хомеопатичните дяволи, които са налепили около това дете за това, че е взимало такива лекарства. Очисти го. Молиме Ти за Тодор. Зете на сестра Галя, който е гонил дух на смърт и този дух на смърт сега го гони него. Развържи го и освободи го, Господи, и помилвай го, но му дай смелост и сила да отсече, да очисти библиотеката си от всякаква богохулна книга. Слава да бъде на името Ти! Господи, Ти знаеш колко много молитви са пренесени за Петя. Господи, майка и денем и нощем вика към Тебе и ние се присъединяваме. Господи, мощен и силен си да й дадеш ново око и ново коляно.
Дай ново око и ново коляно, Господи, и цария съвършено. Смили се за нея. Молим Те и за Божидар, Господи. Ето след молитвите тук Той изповяда, че болките са изчезнали, но сега отново са се появили. Ние Те молим да промислиш и за тази операция и този човек да се спаси и душата му, Господи, и той да бъде Твой свидетел. Молим Те и за други брата и сестри, които са болни, които са на проходилки, които са на колички като сестра Иванка, и Ти да промислиш и за нея, защото си всемогъщ Бог, защото Ти казваш, Исусе, че възкресяваш мъртви, които си искаш, както Отец възкресява мъртви. И затова Те молиме да възкресиш тялото и да възкресиш костите, ставите, кръвоносната система. Амин. Да ги възкресиш, Господи, да изправиш на нозе. Амин. Благослови и брат Ради, и му дай сили, и мъдрост, и знание, и разбиране. Господи, сили му давай. Амин. И здраве му давай. Амин. Молиме Те сега, благослови ни с нас и в нас остани. И чуй молитвите ни, с които искаме да Ти се помолиме. С молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче Свят и правени, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така е и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човечите и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария, и стана човек, и бе распнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако има видения, да бъдат
изповяда. Брат Петър, какво чувам това казвам, пък другите да разсъждават? Кое? Какво чувам това казвам, другите да разсъждават? А, другите разсъждавайте какво говори брат Христо. А не, да, така. Значи, ти си можеш да нема бестия. А, и аз чувам, за съжаление ще има. Чухте ли? За съжаление ще има бестия. Мир, молиш се за мир. Няма мир за нечестивите. Това го знаем. И това го чувам, това го казвам. Не се притеснявай, казвай. За телевизия, говореше, за да почне по телевизията да се проповядва Словото Божие. И чувам, ще дойде време на глад, за глад по Божието Слово. Добре. И за Божидар, като се молеше, ще покажа милост. Господ ще покаже милост за Божидар. Как ще покаже, ще видим. Така. За защита на домовете и църквите ни. Една много висока крепостна стена. Господ пази църквите и домовете ни. За управниците. 2 Тимотей, 3 глава. Който го прочетахто? За сватбената вечеря, на която искаме да бъдем, една огромна елипсовидна маса с много хора на нея. Кърглата маса? Или елипсовидната маса? Този, който е гонил духа на смърт и който сега го гони, едно магаре. Виждам. Не, не знам, първи ако магаре. Го кажем, той ще разсърди. И за хората на колички и, проходилки. Да. Помнете Ана, Фануиловата дъщеря. Брат Петре, пропуснах, когато се молеше за брат Ради и сестра Иванка, видях една такава стара метната черга, такава стара, дето ги течеха на времето по, селата. Да. Метната такава стара черга. Дърпа чергата към себе си, иска се нейното да бъде. Иванке, не трябва все твоето да бъде. Божието трябва да бъде. Кажи, брат Ради. Аз често сънувам, че кръстата си е мръсна, чисти пък си мръсна. Какво значи това правило? Ами това трябва... Кой може да... Ние нищо не може да очистим. Тя се опитва да чисти, но мръсна. Еми Исус чисти. Изповядаме греховете си, признаваме, молим си, той чисти всичко. Брат Антонио, за кое? Само едно видение за Иванка. Да. Значи виждаме и кучета, черни тичат и след тех една шина, се едно дърпачина. Се едно дърпачина, като на северния или на южния полюс. Нали те с кучета се движат, но кучета са пророци. В Библията се говори, че пророци са беззъби кучета, защото не могат да хапят и не могат, Бог ги укорява и не могат да лаят. Възможно е да се е хванила на някакви лъже пророци, да се е качила на шайната и тая шайна я тегли и тя не може да повярва. Нещо може да си вярва в някакви лъжи, които са и наговорили. Които са и наговорили. Нещо кажете по прочетеното това, което казаха братята, съгласни ли сте? Как ги разбирате
от себе си ли говорят или нещо им се дава от Бога. Ще чакаме и е добре, брат Христо, това, което го записваш, да ми го пращаш. И ти, Панчо, да ми ги пращаш тия неща, аз ще ги слагам там в компютъра и ще ги трупаме да видим какво ще се изпълни. По скайпа да ти ги пратиме? Да, не по скайпа, прати ми. Нали? Да бъде мирна, да няма бедствия, но съжаление ще има. И когато съжаление и има бедствия, ще кажем, откровението е вярно. Обаче, ако няма бедствия тази година, ще кажем, брат Христо, откровението не е вярно. Значи трябва да ги събираме тия неща и да ги наблюдавам. Панчо, какво каза ти сега в началото? Панчо, кажи първите неща и кажи, че е нещо. Кажи, отново повтори това, което каза. Кое? Е тия, дето ги каза сега. Идея. Какво си записал? Значи, първо, за защита на домовете и църквите ни. Има голяма висока крепост. Крепост, така. Да. За управниците, 2 Тимотей, 3 глава. Разврат, помната. За сватбената вечеря, на която да бъдем елипсовидна. Да, така. Още натам. Загонили е духове. Едно магаре. Така. Дух на смърт. Да, да, добре. И за хората на колички помнете Ана Фануиловата дъщеря. Която пророкува за Исус. Сега, какво може да е направил Тодор, когато гони дух на смърт? Той може да е отишъл при некои човек, който е на смъртно легло и който умира и не го е попитал този човек вярва ли в Бога. Вярва ли в Бога? Иска ли да бъде освободен? Иска ли да бъде изцерен? Ако отиде и гони такъв дух, този дух ще го удари него, защото отива на чужда територия. Това е истината. Господ Исус Христос пита, какво искаш да ти сторя? Да ме опазиш, да ме изцериш от проказата. Какво искаш да ти сторя? Той не знае ли Исус какво иска? Знае, но човека трябва да пожелая изцерението. И не може ми, а това идва от лъжливи пророци, от лъжливи учители, които казват, няма значение. Аз ги чета сега в интернет. Няма значение дали вярва човек или не вярва. Молиш се за него, Бог го изцерява и като го изцери, той тогава ще повярва. Днеска четох един такъв пророк. Нема проблеми. Отидеш в Пирогов, почва да се моли за болни, те оздравяват и повярват. По този начин ще повярват. Ама ето го резултата сега с Тодор. Отиваш при обладан човек и гониш духа, той не иска да бъде изгонен. Има сатанисти. Има сатанисти, които си говорят с дявола, които ги използват лукавия и ти отиваш при сатанистите и се молиш за изцерение. Няма. Ние се молихме с брат Димчо за един сатанист в Русе. Сатанист с труд в Русе. Той каза, че е голям ранг, защото има две звезди тук на плещите. Те си знаят сатанист, че те са с голема власт. Той има голяма власт, но той иска да се освободи. Петковочки. Що ми иска, може да се молим за. Обърнете вниманието на иконите на Света Богородица. И вижте дали има две звезди на рамената. Тя има две звезди на рамената и една на главата. Това вече е върховна власт. Такава власт има шефа на сатанистите в България. Той има три звезди, едната на главата черни. Три черни звезди. И ако той е сатанист, махне тия звезди, направи си операция, те са, нали, как се казва това? Татуировки. Татуировки. Ако ги махне, той или ще умре, или ще бъде убит. Защото се отказва от сатана. Той е сключил договор с дявола.
Той изключва. Нашите управления, България няма сатанист. Ето видяхме го с Димчо, такъв сатанист в църквата, дошъл е да се покая. Пастирът се оплаква, че той ги е повъркал всички. Откакто е дошъл в църквата, е такова става в църква. А той иска да се покая, но той носи бесове. И сега той е брат Тодор, отива при сатанист. В името ли се сатана махи сода? Няма да се махне така. Така, няма да се махне толкова лесно. Нали, ние сме чели по манастирите, имало такива хора, които са ги вързвали, които са ги лекували, но те са се отрекли от сатана и са потърсили помощ в манастира при монастите. Кажи, брат. Ами, май и аз трябва да свидетелствам в този момент, защото да? Преди доста години живеехме в Българово и край Бургас, да, кой е град на Бургас, тъжи на Бургас. Нашия комшия беше болен. Нещо му стане, да преповодях. Нали, грубо казвам. Да. И не да мога да го разберат, нали всички пълно да го разберат. Хе, които ми знаем да почистят да го били казвате. Грубо казвам. И правиш много работи за човек психично болен. Напълно психично болен. Пана Кръст беше дал лекарствата, дома беше се върнал в Гърция, майка ми плачеше, по-нето. Да ви дам да разберете, беше качил на камбаната в града, към църквата и почва да би камбана. На пожар? Не, не, в църквата. Тя беше отвънка църва камбаната, беше така малко отвънка. И тогава се беше, ще да побъркам напълно. И аз се помоли за него, бях вкъщи. Тогава нали тъмън горе и аз на църквата с майка ми, вярвах се молец и аз въобще жив този човек много. Най-вече и майка му и близките му, ужас нещо, трагедия. И се помолих за него, да Боже ми към, да го изцирвали Бог, заповядах и даже майка тук да се махнат, виждат как правят всичките на християни, майка са християни. И след известно време майка му предава молитва на вас, да се молите за мене, Бог му е сил, че за фамилия. Спомняш ли? Не си забравил се. Е, след известно време, много малко, кратко време, докараха мене в психиатричната болница в Бургас и ми установиха диагноза шизофрения. Бях се разболял. Е, той е демон. И слава на Бог, обаче, нали Бог ме изцели. Е, и слава на Бог. На майка ми, от ваша страна, на църквата, която е вън. Бог му помилва, просто нали усетих. Разбирам те, този демон те е ударил теб, като се молиш за него. Това не значи, че ние нямаме право да се молим за болни от шизофрения, защото сме се молили и са били освободени. Да не говоря да имена тук. Те са били освободени. Ето аз ви казвам, че нали казах и с Димчо бехме във Варна, и брат Ясен каза, тук има един младеж, който иска да се запознае с тебе и да ти да сподели нещо с вас. Викам, добре, нека дойде. И този младеж казва, че е бил решил, твърдо е бил решил да се самоубие. А такъв човек, който е решил да се самоубие, е обладан от дух на самоубийство. Но му е попаднала книгата и Царение чрез вяра в Бога, започна да чете и се отказал от това намерение. Помниш ли? Помня. Ясно. Едно хубаво момче, стройно, един красавец, решил да се убие, обладано такъв дух, и започна да чете тая книга. И сега не ги осъждам, нали, на брат Игнат сина му, той тая книга да се гори. Защо да се гори? За тия хора ще им помогне. И ние може да се молим и за такива хора. Вчера се обади един брат, го наричам, от Лондон, да. Ние сме се молили тук за него. Но той поиска да се молиме да го освободи Бог от дух на хомосексуализъм. Тук се молих. И той вчера се обадиха, съвършенно съм освободен. Не ме интересува никакъв разврат. Освободен съм. Само че се молете сега
като разбраха шефовете, че съм повярвал в Бога, съм християнин, почват да ме товорят, почват да ме ограбват, нали, режат ми там заплати, не знам какво. Явно и тук вика са антихристи повече от България. Антихристите вика, си въобразявате, че англичаните всички са вярващи или французи. Панчо ще ви каже колко са вярващи и във Франция. И там има тези антихристи. И там християнина, като го усетят, че е християнин, почва да го гонят. И сега вика се, молете Господ да ми изпрати другарка в живота, да се ожена и да си имам дечица. Пълен кръгом. Ето, ние сме се молили за Той, Той е пожелал, ето го резултат. Обаче ние се молим и за друг един такъв, Той не желая да се молим. Е, как ще стане? Майка му го предлага. Тук идва майка му и го предлага да се молим и за това момче. Не е да стане. Той има свободна воля. Той има свободна воля. Но благодариме на Бога за този човек. Венци се казва, Венцислав. Аз съм свидетел на един друг такъв случай, защото тия бесовени са случайна работа. Брат Цецо една сутрин дойде в 5 часа сутринта. Вика, тича и вика, защото еди, кой си е дома у нас и е вземал един голем нож и иска да се самоубие. Отивам аз там, той е легнал на земята и изложил меча на корема си. И аз му викам, остави ни сами. Ама мое да посегне на тебе, абе, нема да посегне, не бой се. Остави ни сами. И той излезе. И го питам, наведох се над него и викам, кажи какъв демон те мъчи. И той казва, на хомосексуализъм. Ще си самоубия, не мога да го търпа, ще си самоубия. Дай ми ножа. Нема да ти го дам. Момче, дай ми ножа, ще се молим и той ще се махне от теб. Искаш ли да бъдеш освободен? Искам. Щом ти искаш, ще бъдеш освободен. Вярвай. Щом ти искаш, ще бъдеш освободен. Ако не искаш, това е отделен въпрос. И аз застанах над него, вземах, даде ми той ножа, сложих го там на шкафа и казах, в името на Отца, Сина и Святия Дух, дух на хомосексуализъм. Вън! И той изрева, ама изрева със страшен глас като лъв. И това беше 5 часа сутринта. И казва, какво стана, бе? Не можеш да си представиш как ме изрита в тестица. И той се сви на кравай. И явно той демон искал да го скопи. Видах го след един месец в една молитвена група и казвам, как е положението? Свободен съм. А болките изчезнаха. Минаха няколко месеци. Това момче редовно посещаваше 50-та за църква. Никой не знаеше, че има такива проблеми. След 5-6 месеци се ожени. Роди му се момиченце. И замина да живее там в Северна България, в някакъв град. Обажда ми се, по телефона ми се обажда се, какво става, как си, добре съм, слава на Бога, Бог да ми благослови, освободи ме Господ, сега съм нормален човек, имам си семейство, имам си деца, всичко това е честно. И сега аз чета нещо там, по разни свидетелства по Америка, че голяма част от хомосексуалистите в Америка са били освободени, развързани от църквата, от Господ, оженили са, имат си семейство. За съжаление, в България са един-два. Защо? Защото лъжат лекарите, че те така се раждат.
че те така се раждат, което е лъжа. Което е лъжа. И още една лъжа е, че майките на момчетата искат още като ученици да си намерят любовници и да почнат да правят секс, за да не би да станат обратни. Точно тогава ще станат. Точно тогава, когато се погнусат от секса с жените и почват с мъжете. Тогава ще станат. Също той за момичета. Да си намери приятел още на 13 години, да не стане обратна. Нема да стане обратна, а е демон. Той е демон, идва когато се извършат окултни грехове, когато се родителите са вършили перверзи, судоми и тогава тия бесове идват върху децата. Това е положението. Но ви казвам, трябва човека да поиска. Да каже, искам. Искам. Кой беше това Дилов син? Какъв беше там? Любен Дилов син. Ми се обажда секретарката му. Може ли в нашите предавания да дойдете? Ще говорим и за хомосексуализъм. И аз се молих, Господи, да отида ли? Не. Не отивай. Там те ще се присмиват и подиграват с хомосексуали. И аз, тя пак се обади. Викам, какво е вашето предание? Хумор, сатира и забава. Викам, нещастието на хората не е за подигравка. Кажи му на Любен Дилов син, нещастието на тия хора не е за подигравка. А да се молиме, когато те желаят обаче. Ако не желаят, ще еден бой. Добре, извинявайте за закъснение. Колко стана? Леле, 9. Сега с трабаня ще ни се кара. Защо? А, днеска е вторник, значи утре тук няма събрание, няма проблем. Иначе в събота трябва да сме малко по... такива по-кратки, че тя трябва след това да помете тук, да подреди столове, че в неделя има богослужение. И така, нека се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. С народа ни. Амин. И Христовата църква в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи. За събота ще има Господна трапеза. Кога? Събота. За събота ще има Господна трапеза. Благодаря. Подгответе се по...